Яко Биби, чак сега ли дойде има? Е, да, но сега колко беше, аз така имаш направо. Млака беше под за тега. Ти казвай си, Димитър. Е, вече му се спуснете вече друг. Това за туристата. Значи малко търго ще бъде, ще отръщавате. Тя мъни къйни маратон, кива тя късът. Умирам от мяко. Штрафа ли бе? Тя голяма, тя голяма, тя голяма. Дари ми ги. Това е такова, е, има маратон. Ходиш. Беше кучка, трябва да ставаме 7 часа, аз не мога да да се видим, да може да няма. Ей, моле! То това се чува. Знаеш ли какво викам на това? Та вечер до рано се заминава. Се моля на родения ден с нея. Какво направихме, викам, сега не повтарям. Чакай, това... То няма да се спи целите 10 години. О, господи, май ти я по-късно. Чува ти много добре. Не знам, чува ти, да. Има много бълзи в боязно. Е, там коридора. Кой? Коридора, коридора. Тук е коридора. О, много яко е, човек. Кой бе? Много яко. Аз бъдех, че тома кейф на горе. Това ми прибира. Аз съм казал на Боца, че тия дето са наведне на глава, нищо не прави. Ай, това е някакво! Страницата ти кам, че малко ми се дава на вечерния предскайта може. Виж, как ти? С такива крака, какво да го махам, това бъдам, да пусна децата в планета. За 10 минути. Още малко се ръжи цели някакъв тъп. Те ни се смеят, майко. Целуши такова. Беше излема едно яко до пука и те висят два конеца. Добре, че взегнем го яма. Ти не съм обистал така, майко. И съм голяма човека. Тя ма знае. Катка, дай седна в тебе, да гляк цели 5 минути. Катка, снят се взема така. Максото. Виж те, ако да играй. Искаш да ляк? Искаш ли да сега? Няма се, къде е сега? Тя си пи на ордър кика! Не знам, аз това че, ето ги не е сега. Къде има? Уууу, китариста! Уна, имате маркери, съм взела маркери. Къде е? Чак си пи, ви към дърна! Е, какво правиш ти, бе? Бе, жена, би ли са, бе? Е, това не е, това не е, че не мога само. Ама, той не назира! Добре, не знам. Ай, няма да казвам. Ще мога да ги кажа. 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 Кой бе? Ай, къп е то! Не знам откъде е то червено. Той е само с 10 точки говори. Трябва го квартира. Трябва го квартира. Има хода и има хода. Трябва да запори. Нашия ли пада? Пада бе, да. Нашия? Да. Кой бе? Боксера. Кой е нашия? Абе, нека пи да знае. Абе, това е шушне, като това е било просто да слушам. Не, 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 не